Здравейте, уважаеми слушатели! Аз съм Божидар, а вие слушате радио Гласът на надеждата. Нашият адрес е град Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Телефонът, на който може да ни се обаждате, е 633-533, с код на град Пловдив 032. Днес ще ви представим темата «Преодолей отхвърлянето от миналото». Пред микрофона сме Теди и аз Божидар. Пастор Нил Андерсън споделя: за своите 40 години Руби бе видяла повече отношение на отхвърляне, отколкото и да било друг, за когото съм чувал. Била отхвърлена от неумъжената си майка още преди да се роди. По чудо оживяла след аборта в 6-тия месец от бременността на майка си. Майката на Руби е изоставила, дала е на баща и който на свой ред е дал на майка си. Бабата на Руби живеела в някаква странна смесица от религиозни и окултни практики. Така че Руби израснала в атмосфера на сеанси и други странни демонични преживявания. Руби се омъжила на 14 години, за да избяга от дома на баба си. До 21-та си година вече имала 5 деца, като баща им успял да ги убеди, че Руби не струва нищо. В крайна сметка съпругът и децата е напуснали. Като се чувствала напълно отхвърлена, Руби опитала няколко пъти да се самоубие, но неуспешно. Приела Христос по това време, но онези, които я познавали, се опасявали, че ще отнеме живота си. Не се самоубивай, насърчавали я те. Продължавай, животът ще се оправи. Въпреки това в главата звучали гласове, които изкушавали Руби, а в дома й царяло някакво зловещо, тъмно духовно присъствие. Именно в това състояние Руби дойде на едноседмичната ми конференция, която водих в нейната църква. Продължава пастор Нил Андерсън. След вечерта говорих за прощението, като накарах хората да направят списък с имената на онези, които се нуждаят от прошка. Точно по средата на лекцията Руби напусна стаята с нещо като астматичен пристъп. Всъщност Сатана се опитваше отчаяно да й попречи да преживее свободата в Христос, за която говорих. На следваща сутрин един от пасторите и аз се срещнахме с Руби, за да й дадем съвет да се молим за нея. Когато започнах да говоря за прошката, Руби извади списъка с имената на хората, който беше попълнила. 4 страници с хора, които я бяха наранили и отхвърлили през годините. Нищо чудно, че Сатана имаше такъв успех в живота й. Всъщност, практически всеки я беше отхвърлил. Ние приведохме пристъпките на прошката, работихме с нея и наистина тя си тръгна от офиса, видимо променена. За първи път беше разбрала, че Бог я обича и че никога няма да отхвърли. Отиде се вкъщи развълнувана и с очакване. Скъпи приятели, повечето от нас вероятно не са страдали чак така като Руби. Но всеки един знае какво е да си критикуван и отхвърлен понякога дори от най-близките си хора в живота, онези, на които искаш най-много да угодиш. Ние се раждаме и израстваме в едно обкръжение, където се намират любимци, но другите се отхвърлят. И тъй като никой не може да бъде най-добър във всичко, всички сме били пренебрегвани понякога, незачитани, отхвърлени, дори от родители, учители и приятели. Скъпи приятели, нека сега чуем какво да правим, когато ни критикуват или отхвърлят. Мислите и чувствата на отхвърлянето, които често ни преследват, могат да се окажат основни пречки за нашия растеж и зрелост, ако не се научим да гледаме на тях положително. За нещастие, вместо този положителен подход, всички сме се научили от ранните си години да отвръщаме на отхвърлянето по един от трите защитни начини. Дори християните се влияят и реагират защитно на отхвърлянето, което срещат в семейството, училището или обществото като цяло. Първият начин е да победиш системата.
Един малък процент хора се защитават от отхвърлянето, като просмукват духа на тази вълча система и се научават чрез борби и интриги да изпреварват останалите. Това са инициаторите и хората, които напредват с лакти, онези, които печелят приемане и се борят за внимание чрез действията си. Те чувстват подтик да бъдат на върха на всяка ситуация, защото победата е техният паспорт за приемането. Отличават се с перфекционализма си, емоционалното си изолиране, тревога и стрес. Духовно, онези, които се стремят да победят системата, отказват да се подчинят на Божия авторитет и общуват малко с Бога. Такъв човек се стреми да управлява и манипулира хората и обстоятелствата за собствените си цели, така че за него е трудно да предаде управлението на живота си в Божиите ръце. Онези управляващи, които се стремят да победят системата, са едни от най-несигурните хора, които ще срещнете. За жалост, защитната система на тези управители само забавя неизбежното отхвърляне. В крайна сметка, способността на такъв човек да управлява семейството си, подчинените си и църквата си намалява и го заменят с някой по-млад, по-силен управител. Някои преживяват тази криза на средна възраст, но много, които стигат до пенсионирането, не могат да му се насладят. Изследванията показват, че влиятелните управници живеят средно до 9 месеца след своето пенсиониране. Не могат повече да управляват или манипулират своя свят и затова умират. Вторият начин е да се предадеш пред системата. Пасторе, аз съм губещ, ми каза веднъж с умрушен вид един гимназиален ученик. Той ми обясни, че искал да стане голяма футболна звезда, но го изключили от отбора. Вместо велик атлет трябвало да се примери с членство в оркестъра. Но в сравнение с блестящите футболни защитници, кларнетистите били неудачници. Най-голямата група хора днес отвръщат на отхвърлянето, подобно на това момче, като просто се предават пред системата. Те продължават да се опитват с всички сили да задоволят другите, но неуспехите им ги карат да вярват, че всъщност никой не ги обича и са достойни за отхвърляне. Системата казва, че най-добрите, най-смелите, най-красивите и най-талантливите са вътре. Хората, които не отговарят на тези категории, което означава повечето от нас, са отвън. И ние се подаваме на лъжливата преценка за нашата стойност. Като резултат, една голяма част от населението е преследвано от чувството за нищожност, малоценност и самоосъждане. Такъв човек има проблеми също с отношението си към Бога. Той естествено обвинява Бога за своето състояние и му е трудно да се довери на Бога. Ти ме направи един нищожен кларинист вместо известен футболен защитник, оплаква се той. Ако ти дам достъп до други области на живота си, как да съм сигурен, че няма и там да ме направиш губещ? Като се предаде пред лъжливата преценка на системата, такъв човек може да очаква само нови разочарования на отхвърляне. Той е приел лъжата и дори сам отхвърля себе си. Затова всеки успех или приемане, които срещне, ще изживява с неверие и съмнение заради това, което вече вярва за себе си. И така, уважаеми слушатели, да се спрем на третия начин на реакция. Можем да го характеризираме като да се бунтуваш срещу системата. От 60-те години насам тази част от обществото изглежда расте. Това са така наречените бунтовници, отцепници, които реагират на отхвърлянето с думите: не ми трябваш нито ти, нито твоята любов. Дълбоко в себе си те все още купнеят за приемане, но отказват да признаят нуждата си. Често се провождат своето предизвикателство и бунт, като се обличат и държат по начини, които са неприемливи за повечето хора. Бунтовникът се характеризира с омраза към самия себе си и горчевина. Той иска никога да не се бил раждал. Липсват му отговорност и дисциплина. Той вижда Бога просто като един тиранин, някой друг, който се опитва да го напъха в социално приемлив кълъп. Той се бунтува срещу Бога така, както се бунтува и срещу всеки друг. Бунтовното отношение и поведение на този човек често го отчуждава от другите и го карат да защитава системата, която отхвърля. Ето защо
Реакцията на бунтовника спрямо онези, които го отхвърлят, предизвиква само още повече отхвърляне. Скъпи приятели, вие слушате Световното адвентно радио Гласът на надеждата. Телефонът ми е 032-633-533. Унези от вас, които желаят, могат да се свържат с нас и чрез Фейсбук. Търсете ни като Адвентно радио България, изписано на кирилица. Програмата ни продължава. А сега да се спрем на те нареченото защитно държание. Или по-точно ще го кажа целият израз. Защитното държание е беззащитно в крайна сметка. Две са причините, заради които не е нужно да реагираш защитно на критичната, отрицателна преценка на света за теб. Първо, ако грешиш, не трябва да се защитаваш. Ако си критикуван за това, че си казал нещо, което не е прилично, или си направил нещо, което е погрешно и критиката е правилна, всяка защитна реакция от твоя страна ще бъде търсена на рационално обяснение, в най-добрия случай, и лъжа в най-лошия. Трябва да реагираш просто с прав си избърках и след това да вземеш мерки да поправиш своя характер и поведение. Второ, ако си прав, не е нужно да се защитаваш. Апостол Петър ни насърчава да следваме стъпките на Исус, който, когато го хуляха, с хула не отвръщаше, когато страдаше, не заплашваше, а предаваше делото си на този, който се е справедливо. Това е цитат от първото послание на апостол Петър, 2 глава, 23 стих. Ако си правият, не е нужно да се защитаваш. Праведният съдия, който знае кой си и какво си направил, ще ти реабилитира. Нил Андерсън споделя. В началото на пастирското си служене отговарях за малка група активисти в младежкото служене на нашата църква, а между тях беше и Алис. Алис беше мило християнско момиче, което отговаряше за програмите на момичетата в църквата. За нещастие, макар и надарена в много области, Алис не притежаваше административните способности за тази длъжност. Тя се бореше със своето служене, чувстваше се разочарована и не на място. Тъй като нещата не вървяха към добро, Алис трябваше да се го изкара на някого и се избра това да съм аз, продължава пастор Андерсън. Трябва да се видим, каза ми ядосано тя един ден. Определихме се среща. Когато седнахме да говорим, тя извади лист хартия на масата. Нил, направила съм списък на всички твои добри черти и всички твои лоши черти. Хвърлих поглед към листа и знаете ли какво видях? Видях две колонки. Колонката с добрите черти имаше само една точка, докато тази с лошите черти продължаваше до края на листа, та чак и от другата страна. Тя прочете първо добрата черта, а след това прочете всичките мои лоши черти според нея. Онази част от мен, която е направена от пръст, искаше да реагира защитно на всяко нейно обвинение. Но онази част от мен, която е съставена от духа, ми казваше непрекъснато: «Затваряй си устата, Андерсън!» Така че просто стоях и слушах, докато тя изчерпва и двете колонки. Накрая казах: Алис, трябва да имаш много смело, за да дойдеш да ми прочетеш този списък, нали? Но кажи ми, какво предлагаш да направя? Въпросът ми е сварен и подготвена и тя започна да плаче. О, Нил, не е в теб вината. Аз съм виновна, изхълца тя. Е, това също не беше съвсем вярно. Във всяко от критиките, които беше отправила към мен, имаше частица истина. Но ако бях започнал да се защитавам за всяко от тези точки, Алис щеше още по-твърдо да се опитва да ме убеди, че греша. Както се оказа, моята откровеност за нейната критика подготви пътя за една дискусия относно нейното разочарование от служението й. Две седмици по-късно тя се отказва от ръководството на програмата за момичетата и сега с радост служи на Господа в служене, което отговаря на нейните дарби. Ако можеш да се научиш да не заемаш защитна позиция, когато някой изложи на показ дефектите в характера ти или атакува твоите действия, ще имаш възможност да обърнеш ситуацията и да служиш на този човек. Не си длъжен да отвърнеш на отхвърлянето, като се опитваш да биеш системата, като се предадеш пред системата или като се бунтуваш на системата. Системата на света за преценка на твоята стойност като личност не е това, което определя твоята стойност. Апостол Павел писа: и така, както сте приели Исус Христос, Господа, така и ходете в Него, вкоренени, изградени в Него, утвърдени във вярата, така,
както бяхте научени, като изобилвате в нея с благодарение. Колосяно 2 глава 6 и 7 стих. Твоята вярност е към Христос, твоя Господ, а не към света. Апостол Павел продължава. Внимавайте да не ви заплени някой с философия и с празна измама според човешките предания и първоначалните учения на света, а не според Христос. Света има система, която оказва влияние, но не е нужно да откликваш на тази система, защото ти не си от тази система. Ти си в света, но не от света. Ти си в Христос. Ако усетиш, че реагираш на отхвърлянето с защита, нека това ти напомни да насочиш вниманието си към онези неща, които ще изградят и установят твоята вяра. Скъпи приятели, вие сте на вълните на радио Гласът на надеждата. Може да ни пишете и на нашия имейл адрес awr.bg@abv.bg, а също така и да ни слушате в интернет awr.org е първия сайт и втория awr.sdabg.org. Представете си, например, че току-що сте хванали детето си в лъжа. Ти си лъжец, казваш му. Това е съдене, атака, насочена срещу неговия характер. Но ако кажеш: синко, ти току-що каза лъжа, това е дисциплиниране. Ти го държиш отговорен за поведение, на което си свидетел. Когато укоряваш някого, трябва да се основаваш на това, което си видял или чул лично, не на това, което подозираш или си чул от клюката. Ако изобличиш някого за поведението му и той не те послуша, следващият път доведи двама или трима свидетели, не свидетели на твоите думи, а очевидци на неговия грях. Ако ти си единственият очевидец, говори с него лично и спри до там. Всеки път, когато те вижда, Бог ще му напомни за греха. В крайна сметка, той или ще се поправи, или ще напусне. Голяма част от това, което наричаме дисциплина, не е нищо друго, освен погубване на характера. На непослушното си дете казваме: глупаво дете, лошо момче, ти си ненужен. На съгрешилите брати и сестри, християни, казваме: не си добър християнин, ти си крадец. Такива изрази нито ни поправят, нито назидават. Те унищожават характера и изразяват неодобрение и към човека, а не само към проблема. Твоето дете не е лъжец. То е дете на Бога, което е казало лъжа. Твоят приятел християнин не е крадец. То е дете на Бога, който е взел нещо, което не му принадлежи. Дай израз на нуждите си, но без да съдиш. Ако имаш законни нужди във връзка с едни взаимоотношения, които не намират отговор, трябва ли да рискуваш другият да се почувства критикуван или отхвърлен, като им дадеш израз? Да, но дай им израз по такъв начин, че да не накърниш характера на другия. Например, може би не чувстваш любовта на другия в едни взаимоотношения и казваш: ти не ме обичаш вече. Или чувстваш, че твой съпруг не те цени и казваш: караш ме да се чувствам безполезна. Или чувстваш дистанция, която се развива между теб и твоя приятел и казваш: не пишеш, нито се обаждаш. Така ти даваш израз на своите нужди, но в същото време и смазваш другия. Ти узурпираш ролята на съвестта му. И тъй като представяш своята нужда като негов проблем, вероятно той ще се защити и това ще внесе още повече напрежение във вашите взаимоотношения. Какво ще кажеш да изразиш нуждите си така? Вече не се чувствам обичана. Чувствам се безполезна, незначителна личност. Липсва ми, когато ни общуваме редовно. Като замениш ти с аз, изразяваш нуждите си без да обвиняваш никого. Твоят неосъждащ подход дава на Бога възможността да работи със съвестта на човека и обръща потенциалния конфликт във възможност за служение. Другият човек е свободен да отговори на твоята нужда, без да трябва да се защитава от твоята атака. Всички ние имаме основни човешки нужди – да се чувстваме обичани, приемани и полезни. Когато тези нужди не намират отговор, много важно е да ги изразим пред своите семейства, брати, сестри по един положителен начин и да позволим на другите да ни послужат в тези нужди. Вярвам, че в основата на всяко изкушение лежи някоя незадоволена законна нужда. Когато си прекалено горд, за да кажеш: не се чувствам обичан, или когато
отчуждиш другите с думите. Ти не ме обичаш вече. Твоята нужда от любов фактически остава неотговорена. Скъпи приятели, Бог е предвидил да посреща нашите нужди и да ни пази чисти, като употребява другите хора до нас. Проблемът е в това, че много от нас ходят на църква, ходят да посещават групите за изучаване на Библията, обаче много често си слагаме лицемерно на Божна маска. Желанието си да изглеждаме силни и стабилни, ние ограбваме себе си сякаш от възможността да намерим задоволяване на нуждите си в топлотата и сигурността на християнската общност. В този процес ние се чувстваме сякаш ограбени, понякога ние пък ограбваме другите християни от възможността да послужат на техните нужди. Една от основните причини – Бог да ни събере в църкви. Като отнемеш на вярващите привилегията да задоволяват твоите нужди, ти действаш независимо от Бога и ставаш уязвим за изкушението света, плътта и дявола да посрещнат твоите нужди. Нил Андерсън споделя. Един пастор веднъж отбеляза остроумно. Служението щеше да бъде прекрасно нещо, ако не бяха хората. Може би и ти си казал нещо подобно. Израстването в Христос щеше да бъде лесно, ако не бяха хората. Всички ние знаем, че да следваш Христос включва и вертикалното и хоризонталното общение. Да обичаш Бога и да обичаш хората. Важно е да знаем, че Бог работи в живота ни чрез здрави взаимоотношения. Къде по-добре ще се научим на търпение, милосърдие, простителност, единство и така нататък, освен в близостта на действащите взаимоотношения. Посветените приятелства могат да се окажат много трудно нещо, ако не приемем своята отговорност да израстваме и да обичаме другите. Но можеш да се посветиш по този начин. Никой не определя кой си, освен ти, Бог и твоя отклик към Него. Надявам се, че това, което чуете сега, скъпи приятели, ще ви послужи, а и на нас ще послужи за размисъл. Хората са неразумни, нелогични егоисти. Все пак ги обичай. Ако вършиш добро, ще те обвинят в лични и скрити мотиви. Все пак върши добро. Ако имаш успех, ще спечелиш лъжливи приятели и истински врагове. Стреми се към успеха все пак. Доброто, което вършиш днес, ще бъде забравено утре. Все пак върши добро. Честността и прямотата ще те направят уязвим. Все пак бъди честен и прям. Най-големите хора с най-големи идеи често падат под ударите на най-малките хора с най-малко разум. Все пак има и велики идеи. Хората покровителстват неоправданите, но следват само големите. Ти пак се бори за неоправданите. Ще строиш се с години, а може да падне за ден. Все пак строй. Хората наистина се нуждаят от помощ, но ако им помогнеш, ще те нападнат. Все пак помагай на хората. Oh,
Уважаеми слушатели, вие бяхте със Световното адвентно радио Гъстът на надеждата. Припомням ви нашия адрес. Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Слушайте нашите разнообразни програми всеки ден на същата честота. До чуване!